трикольор байраци, тръгнали са българските юнаци да развяват трикольор байраци. И подай лъвовата кула, бият всички само 3-0. И подай лъвовата кула, бият всички 3-0. Зума има тежката дума, нашата система 4-4-2. Нашата трансферна сума, тази система 4-4-2. Кой ще духа скупата в тази група? Кой ще бъде шампион с купа? Кой ще духа скупата в тази група? Кой ще бъде шампион с купа? Има тежката дума, нашата система 4-4-2. Джикраката крака, джика-джиката крака, джикраката крака, джика-джиката крака. Пак ме държиш, но не стискаш вече. Защо? Сините ми от ръцете ти означаваха любов. Пак с мене спиш, но прониква само защо? А сълзите ти по лицето ми означаваха любов. Да ги върна ли? Да ги разтърся ли? Всичко в теб сега. Джикраката крака, джика-джиката крака, джикраката крака, джика-джиката крака. Като те почна първо дясно с атака, след това отляво, като ти вкарам от любовта си, ще се упомниш ли къде си? Като те почна първо дясно с атака, след това отляво, да те натисна с моето тяло. Ти ще звъниш и пак ще искаш да дойде бързо вечерта, и ще очакваш среща близка, да съм твой на мига. Пак, така ли? Пак, сега ли? Пак, така ли да ме имаш, мечтаеш? Пак, така да се любим желаеш. Всичко в теб до край да разбера и да не свършва нощта. Пак, така да ме имаш, мечтаеш. Пак, така да се любим желаеш. Всичко в теб до край да разбера и да